Здравейте! Тапицирано легло с място за багаж, което дори може да събере цял човек отдолу. Дигнато на крачета, доста здрави плотове, що ми издържа моите скромни 80 кг. Но да ви разкажа повече и за леглото, мястото за багаж вече го видяхте. Здрава конструкция, висока вълна отваряне, избор на крачета, в момента го виждате с дървени крачета, може да бъде с ПВЦ, метални, а на маската на велкро, която може да свалите, да изперете, а пък и след няколко години, ако ви писне цвета, да си поръчате и нов цвят. Леглото е на марката iSleep, като го предлагаме с добро персонализиране. Може да намалим мястото за багаж, ако не ви трябва да бъде толкова високо. В момента е с 30 см царги, може да бъде на 23 см. Също така таблата може да бъде с копчета или без. Ваш избор. А пък за дамаските, защото всеки ще каже, ама то вносно и няма много избор на цветове. Разбира се, че имаме най-различни текстили. Цели 2 картела, от които може да изберете цвета, който желаете. И пак казвам, след време може пак да го смените. Въпрос на избор. Заповядайте в Интерматрак да намерим най-доброто решение за вашата спалня.